Да, ма Стоянче, вчера ходихме на село да копаем градината, че ти казвам, плевели ти станали колко мен големи. Няма кой да окопае, няма кой. Синковеца го няма се. Самичка съм, да. Извинете. Кажете, бе. Един билет. Не виждате ли, че говорят с колежката от другата каса? Какво толкова са важно? Билет, за къде искате билет? Сердика. За Сердика. Нали изкараха там тея машинки, дет може да си изкарват и билети сами, бе. Кой идвате тук да ми дигат и гирлотия, че искате билети? Нали убави направиха? Да ви е лесно, Ще ти изкарвам билет, ще ти изкарвам. Давай 2 лева и заминавай. Голям зорма те с паплача от Софията направо. Ти казвам, да и тук ми дойде. Но време ги нямаш такива неща. Кой ме гледаш? Заминавай! Иване, карай по-бавно, за никъде не бързаме, значи. Голям зор да изпреварваш, бе. Това да не ти е спортна тука кола да изпреварваш хората. Гледай го тоя, бе, не се е научил да кара. Ще ни примажи тука всичките, като пулита пред майка си бързат. Полегнала е гергана, гора зелена е ова. Какво викаш? Да спра да пея. Как ще спирам да пея, къв се че да ми казваш какво да правя, бе? Искаш да си пускаш тука сега твоите чълги, и да не ме слушаш мене. Бързат. И те не знаят за къде бързат. Полегнала е. Мълчи, ще пея, като искам да пея, бе. Къде ми е телефона, бе? Пак съм си забравила май телефона. Пак съм си го забравила. Его да е, бе. Ай се разболявам пак. Затвори ги те с прозорци, за какво ги отваряш, бе. Навънка минус 10 градуса и 2 са диша. Голям зор, голямо чудо, голямо нещо, бе. Добър ден, какво ще искате? Добър ден, ще искам на ноги. Ето, заповядайте. Стой, син, бе! Този имаме, госпожо. Не. Аз искам от червения, дет го дават по телевизора. Госпожо, те са едни и същи неща, просто са в различна кутия. Не на мене тия. Не ви вярвам. Аз вярвам само на телевизора. Искам от червения. Нямаме го. Мафия. Ограбих ти народа. Отивам от друга аптека аз. Оле, и тая иска го ригала. Леле, тази отпуска колко добре ми се отразява на Ванче, разкошно. Много ми е добре. Че ни извика да дойдем с теб. Нали? Много ми е добре да идем на море. Много ни е добре на море. Абсолютно. Бориславе! Слизи оттам, бе! Слизи! Къде си накатери отгоре си на кикерчил на парзалката? Ма той и твой Георги там. Георги! Слизай се оттам. Сега ще ги прибера. Значи, изтровиха ми нервите, аз ти казах, че трябваше да... Сами да дойдем. Значи, няма да се разправям повече. Слизай оттам, ти казах. Ела да те намажиме, бе. Всички гледат тук. Ма ще изгориш, бе, дете. Колко пъти говорихме, че не трябва така на слънцето. Гледай колко е слънцето, 2 часа след обед. Значи неразбрани ли чурлига, неразбрани. Човек да не ги заведе някъде. Сериозно ти казвам. Слизай, бе! Мислех да те питам за службата, какво става, ама сме дошли на море, няма да си Виж какво, аз щях да ходя на такова каса, викам, на командировка. Къде, ма? На Тетевен. Аз викам, къв Тетевен, бе, те на море ходят хората. Аз ходих на Троян. На Троян ли, ма? Горе у Балкана. Толбо там, ма. Ама той с тази колежка Славка, дете е тя една сбръкана. Остей сама, аз моята Тонка. Знаеш ли я? Тонка. На пешо стакатия. Да, ма като ми каза, аз ще си вземам отпуска, не може и другите. Как не може? Да, не като се заявява. Значи въобще не се разправя. Въобще. Значи пускам си отпуск, годишен платен отпуск по закон и въобще не се занимавам с тая оная. Ще си пусне сега и после ми каже Август, ние ще си ходиме на село. Тя намерила кога да си ходи на село. Селянка и светена вода също съм си взела. Къде? Светена вода. Сега ще ти донеса, чеки си взех. Ще ти покажа. Аз си викам, ще хода при попадения. Чакай. Освети, ама не. Бе, вземи цялата бутилка тук, ама. Какво се свидиш пък и тима? Светена вода. Ама чакай ти да не е от на мъжа ти. Неговата светена вода. Не дай много зна. Значи, светена вода ли ще... Да. Знам и аз със светена вода. Светена вода си писи малко, свети си за гаргара. Хубаво да за венци.
Та слушай какво. Завенци. За къде да карам, бе, младеж? Ще може ли към центъра на Варна? Ще може, ама ще минем тук през един кратък път, няма гледам този Няма GPS. проблем, минете откъдето ви е най-удобно. Ей, значи съсипаха е тази държава, младеж, съсипаха я. Тея политици, направо нямам думи. Значи без пари останах ми. Ще спра тук за едни цигари и да се взема, да знаеш. Проблем, спрете за каквото ви трябва. Ще закъснем. Ще стана и чуваш ти, душичката ще ти извадя, обезумял. Ей, момче, ни наближаваме вече, да знаеш. Наближаваме ли? А колко парички ви дължа? Ми 50 лея. Колко? 50. 50. Нали? Ама тук на апарата пише по-малко. Ни го гледай ти този апарат, той лятна тарифа. Лятна тарифа. Ясно. Добре. 50. Значи. Ей, гръсник, какво правиш? Нищо. Играй на таблета. Ела да ми изчистиш стаята. О, не. Няма как да стане. Изчисти си я сама. Айде де, какво толкова ще стане? Не, оправяй си сама. Ще ти дам 5 лева, ако изчистиш. Сериозно? Да. Оф, добре. Ама дай парите първо. Айде. Айде бе, Георги, ела тук ми помогни, че изгоряха кебабчета кифтетата. Ей, значи, същия като майка си. Никога не идва да помага, ама само знай да лай. Гледай, изгоряха. Айде, здрави! Значи тук друго си вземах също. Това ми е да си хода из планина. Той не е ли термос, ма? Виж, Да. с каква дръжка. Много лесно. Много добро. Да. И То за така. самозащита. Да, и като така, като направиш, Като ги цъмурниш, то... така, значи тук от братовчетка ми, Той и нали Георги знаеш, има също. дето в братовчетка ми бе, Угорна Оряховица. Горна, да. Така, значи Угорна. Тя Да. нали имаше къща отдолу на Оряховица. Ама се премести. Се премести. С Соня новия й. Да бе, А, не да ми не разправя, прикажа. знам. Видях Той във прос! Фейсбука. Че се ядосах се. Аз гледам във Фейсбука, ма качва някакви простоти. Оня ден колели ядни и го качили във Фейсбука. Какво си представиш с такова нещо? 30 лева за чадър и шезлонг. Ма те нормални ли са, Абе, въобще... Я бега, я дай да намерим някъде друга да местенце. Много се ядосвам така. Ма я се ядосвам. Как българщина. Ще вдигнеш кръвна мила, успокой се. Ходна зона. Ето тук бе, я гледай какво чистичко е хубаво. гледай, някой си е забоварил по къщината. Ма те, Такава ни е ненормално, цялата държава. Цялата. Ма така. то много пичема, дай служи очилата. Че ония ден диоптер ми вика моя лекар. Да, диоптер, ма. Аз съм жена на 30 и няколко. Виж какво, за мен е абсолютно безумие, че в 8 часа сутринта е такъв пек. Какво е това, бе? Ваша мандура, ма. Аз съм мандура ли, бе? Остай ма, аз малко май вече ме фана, той е пек. Дай да Знаеш сядаме, ма. Ами ай, тук много чистичко, я гледай. Някой друго водорасло, чакай. Сядай. Значи някой да дойде и да го почисти. То тук има някакви чистачи такива на плашма. Дай да сядаме, че ми умрат. Такова, ма. Умаляха ми аз не мога да краката. се наспа. Дошла съм на почивка, след това ще си взема неплатен отпуск да си отпочина след почивката. Ма Това ще стане. ясно. Оле! Кокалаците ма заболяха, ма. Гледай, ма верно какви хавли си взела. Да, ма много Покачена ли убави, си? ма. Кой си е сега забоварил този багаж? Ма остави ги, ма. Някакви дечурлиги пак се къпят тук. Несериозна история. несериозна. Това ще кажа само. Сега и аз съм уморена, аз съм жена Ма на... беги, ма, успокой се, ще дигнеш пак кръвно. Тук ще трябва да на освестявам. 39 съм. Дишай, ма. Оле. Добре, айде на 50 съм вече, ма се като на 39 Тихо, ма, като на изглеждам. 39. Нали? Си успокой се, ма. Оле, времето много убо, ма. Мале, мазилата зели. Зели ги има. Ужас. Мале ще... Еми, не. сега ще изгорим. Сега ще изгорим. Мазило имате ли, бе, деца? Ще чръвнем. Те въобще не Дай чуват. ти подувам малко, Ни ма. приема, ни предава. Ни Виждаш приема, ли, ни като предава. Борислав също. Да.
Ей, значи, най-накрая да ме поканиш вас на кафе, ма. Ами айде, защото то вече кое време стана. Аз се кана, като казах кана, че ти донеса да ти покажа какво си взех сега. Глей. Какво си взема? Това, глей сега. Ма Това ти знаеш, с- че аз го гледах същото, ще аз си го Верно взема. ли има по Да, телевизора? същото. Значи, глей сега. Това, да. Виж сега. Да, гледай. Не. И правиш така, даже така малко. Малеле. Не мърда. Много Не мър- хубаво. И така, и после гледай. Няма. Много хубаво си сос. така. Значи. Дай едно кафе, ма. Кафе сега направо. Виж, тук с бързоварната. Сама ли си го правя? Да. Оле. За секунди става, пробвай. Мале, бе, ти Виж, много модерна. бистро като вода. Бистро. Ето, сипваме си. Що кафето ни трябва да е черно? Това е нова генерация кафе. Кой па се обажда си е? Ало? Ало, комши! Яда да пием у дома, бе! Моята усойница е на гости у майка си, айде! Вай, комшини, дей да споменаваш за пиене, че моята жена ще чуи. Ай, па стигай ти, бе! Излъжи я нещо, идвай! Моята ти казвам е като екстрасенс. Всичко усеща. Слушай, комшо, имам домашна сливова ракия. Добре. Иване, да го затваряш тоя телефон веднагически, че ще дойдеш, ти дам едно пиени аз. Направо 2 домашни сливови ракии ще ти дам, Да се обърна само и веднага ми забиваш нож в гърба. Пияница с пияница такава. Я да затваряш бързо тоя телефон. Такова, ще затварям аз, че имам работа.